тук. Сега искам да ви срещна. Една страхотна среща имаме с една истинска звезда, световна звезда. Това е певицата Иштар, с която ще си говорим за нейното специално отношение, естествено към България, всички го знаем. Тя пак е беше на концерт тук в Благоевград, мисля. За това какво прави една суперзвезда, която е вкъщи с децата си, което на мен ми е много интересно. И за нещо, което е така малко в сферата на, както започнахме, почти мистичното, за задгробния живот, живота след смъртта. Абе, някакви такива супер интересни работи от Иштар. Там така ли беше тая евкалиптовата песен? Да. Да, много готина. Почти. Евкалиптов. Имам усещането, че имаш едно специално отношение към България и обичаш да идваш тук. Така ли е? Аз познавам България повече от 20 години. Познавам я и я обожавам. Още първия път я почувствах някак дълбоко в сърцето. Харесвам хората, духа, музиката, храната. Имам приятели в България. Обожавам да идвам тук, защото се чувствам като у дома си. Наистина, публиката ме кара да усещам страната ви като мой дом. Работиш ли върху нови проекти в момента? В момента финализирам един проект, в който си партнирам с голям оркестър от 30 музиканти. Миксирам гръцката музика с моя стил и класика. Това ме кара да продължавам да се уча и е предизвикателство за мен. И мисля, че се получава добре. Работя и върху албум. В крайна сметка не зная какво ще стане, защото започнах работа по него преди коронавируса. Но той промени всичко. Едни идеи се реализираха, други пропаднаха. Сега, 2 години по-късно, искам да направя много неща и се надявам да се получат. Каква майка си? Строга и критична или мека и добра? Говореща с вече порасналите си деца на всякакви теми. Аз съм много отворена към тях, но не харесвам определението приятели. Смятам, че родителите имат своята отговорност към децата, но родителя преди всичко трябва да е авторитет. Да, аз съм много готина, отворена майка, но поставям граници. Говорим на всякакви теми и искам всичко да знам. Винаги имам какво да кажа. Да, не успявам да си замълча, да затворя устата си, когато знам, че трябва, но мога да се извиня и го правя. Като всяка майка и аз давам съвети. Говоря им от опита, който имам и въпреки всичко, не зная как точно да им го предам, за да имат полза от него. Живеем в едни особени времена и всичко е много различно. Аз съм от майките, които освен, че искат всичко да знаят за децата си, съм и като майка орлица, която иска да ги пази от всичко. Въпреки властният ми характер, аз се стремя да намеря златната среда в отношенията ни, което всъщност е най-трудното. Имаш ли моменти, когато оставаш съвсем сама? И какво обичаш да правиш тогава? Голяма рядкост са тези моменти, когато оставам сама, но когато се случи, аз не правя абсолютно нищо. Отделя малко време да подредя някои неща вкъщи, аз обожавам да приготвям различни ястия. Чета, пиша, всичко зависи от моментното ми състояние на духа. Има моменти, в които просто си седя и нищо не правя и ми е добре, защото трябва да има баланс и спокойствие за душата. Ето, моите деца са от това поколение, зависещо от технологиите. Те непрекъснато трябва да правят нещо и винаги сърфират някъде в телефоните си. Така, живота им е един екшън. Те постоянно са в социалните мрежи, в TikTok, в Instagram и накрая аз им взимам всички устройства. Взимам телефоните им и те веднага реагират. Какво правиш? Защо? А аз им казвам, сега ще спрете и няма да гледате нищо. Айнщайн и всички, които са направили своите велики открития, са ги направили в моменти, в които не са занимавали съзнанието си с нищо друго, а само са мислили и нещата са се получили. А те ми отговарят, да, но ние няма да ставаме учени. Не това е важното. Важно е да обичаш и цениш себе си, защото ако нямаш времето, в което стоиш и не се занимаваш с нищо, значи имаш проблем. Когато нищо не правиш, това е времето, когато оставаш сам със себе си. Спрете екшена, спрете екраните. Необходимо е да го правите за ваше добро. Това наистина помага. Дава ти възможност да разбереш кой си, да говориш и да не бъдеш зависим от технологиите, за да правиш други неща. Смяташ ли, че всеки човек има своя
своята мисия. Да, аз съм от хората, които вярват в прераждането. Вярвам, че всеки един живот е част от един друг по-голям живот. Всеки от нас идва с мисията да поправи грешките от предишен живот. Един ден, когато тялото ми умре, душата ми ще продължи да живее. Ще продължи напред и ще продължи да се подобрява, да се поправя. И така до финала, когато се съберат всички в едно. Аз вярвам, че това е нещо като експлозия. Господ е разпръснал тези души и това е чудото, което е описано и в Библията. Господ е този, който прибира душите. Както и Адам и Ева. Аз гледам на всичко това метафорично, но вярвам, че там горе има нещо като експлозия, от която се разпръсват душите на милиарди частици, които се събират една с друга, намират своя дом, за да изживеят живота си. Всяка душа трябва да извърви пътя си и да поправи предишните си грешки стъпка по стъпка. Не зная дали е така, но аз вярвам в това. Какво правиш, за да привлечеш късмета? Да, силно вярвам в това, което искам. Моля се на Бог да ме пази и да ми показва правилния път и да ми прости, ако съзнателно или несъзнателно съм направила някои лоши неща и да ме връща на мястото, където трябва да бъда, да ме приземява. Пожелавам на всички да са благословени. Пожелавам ви да слушате сърцето си, защото доста често ние всички чуваме това, което виждаме с очите си. Гледаме на човека само като външност, а това е лошо, когато съдиш за някой по вида му. Трябва да се вслушваме в сърцето, в душата, преди да действаме. Мислете повече за вас самите и се оглеждайте, защото докато цялото ви внимание е в телефона, няма да забележите какво се случва около вас. Voilà. Merci beaucoup. Много интересно интервю. Много, да. Интересно, много, да. Много, да. Интересни, много интересни работи. Поздравление за Деси Жаблянова, наистина. Да. Да. Това накрая, което каза, доста дълъг беше този отрязък, с който се говореше за душите и разни други работи. Да, я знам, аз може да не прозвучи много християнски, но малко съм скептичен по отношение на това. От една страна се представям колко ли милиарди души витаят в пространството. То ще прозвучи много християнски, защото ние в прераждане не би трябвало да вярваме православните християни. Да. Да. Живот след смъртта в този смисъл не е много християнски. Много ме е страх да се преродя, защото си представям как съм в друго тяло, било то мъжко или женско, и в някакъв момент се сещам за предишния си живот. Аз имам вече много семейство, много приятели. Няма се, няма, да. Защо не ме подценяваш? Аз може да съм интелигентен в новия живот. Диплом идем, ще се сетя за тебе, ще те търся. Защо ти трябва, нали, че трябва да си поправил грешките от миналия? В този ти не виждам нищо да поправиш, трупаш нови, така че спокойно. Няма че за религия говори, за християнство, ти виж как ти отнасяш. Когато идваш на земята, Господ трие твоето съзнание, за да може да не пазиш и да натиш лоши спомени към други хора, които така не ще ги срещнеш. Кой Господ, защото нашия не трие просто. Смисъл, добре, висата сила или нещо, което не ти позволява да се сетиш за предишните животи. Моля ти се конкретно. Аз съм толерантна, все пак, нали, говорим за толерантност, разбирам ви, аз имам свое мнение, аз вярвам в прераждането, вярвам, че не сме просто тук и така да съществуваме, и може би това така ми дава едно, ми позволява, знаете, да се шегувам на моята тема, че така ли не, че всички ще умрем, защото го приемам за нещо, нали, естествено. Няма, защо трябва да сме тук? Чакайте да ви върна малко към Миштар, защото е много готина. Не знам някой от вас дали е правил йога с Миштар. Не, но тя, както виждате... Иначе ти си правила, да. Абе, Гало, има ли нещо да не си правила на тази земя? И той Миштар да те учи на йога. Какво да ви кажа? Но тя се занимава с много духовни. Като заговорихме за тези неща, не са просто приказки. Тя се занимава с доста духовни практики. Наистина вярва в много неща. Тя правила йога. Аз съм за кламбичка. Лора, брата, спата ми. Който каквото може, това прави. Но между другото, аз много се замисля. Много ми хареса, имаше една такава линия в цялото интервю, понеже ние много често говорим за тези технологии. Не искам да ги отричам, обаче обърнете внимание на детайла и гледната точка, която тя даде към всичко това. Че когато ти си непрекъснато, а наистина има все повече хора, които са непрекъснато в някакви устройства, ти никога не оставаш насаме, ти се отучваш да мислиш просто. Влади, ти виждал ли си казах го това нещо и телефона и беше в ръката.
Чакай сега, това не означава, че ако телефон е в ръката и... Означава, че за съжаление, колкото и да отричаме тия работи, сме, за съжаление, пак казвам, сме доста свързани с тях. Юли, аз говоря за мярата. Телефона, разбира се, е много ценно. Ти непрекъснато трябва да се свързваш, ти трябва някакви неща да гледаш. Но има хора и особено деца. Тя говореше за децата си, тя говореше за лични впечатления. Чакайте, сега мило и хубаво, като е видях много хубава тази Ищар. И става великолепна коса. Точно за този дигитален детокс, за който говориш. Да, точно така. Я да за музика малко, Владе. Няма ли да ни кажеш какво си замислил? Много хубаво нещо и като видях кадровата коса на Ищар, сетих за една друга кадрова коса. Прекрасна. О, да, тази прекрасница се казва Белослава. Ние при няколко дни съобщихме, че сме записали нова дуетна песен и обявихме такъв кастинг за новия ни клип. Е, това е много интересно нещо. И вече се записаха няколко стотин човека. Сега вече като го показахте това, може би ще са хиляди. Но снимаме в началото на юли новата ни песен, която ще се появи съвсем скоро. Много е свежа, много е готина. И дори ще представим Живот и здраве на концерта ми във Варна на 15 юли. Тя ще бъде специален гост в Белослава. Така че нямам търпение да чуете и да видите това, което сме направили. Да, разбира се, и при нас каня Белослава специално да я представите и тук. Да, разбира се. Имайки предвид, че си част от предаването, просто звънваш и казваш, идвам да си представя песента и идваш. Разбира се. Искате ли, Ищар, наистина подаде много хубави теми в това интервю, да продължим след рекламата? Да, добре, чудесно. Аз имам също да ви кажа след рекламата за 10 годишния Бен Афлек. О, супер! Да, нещо па Беля е направил. 10 годишния Бен Афлек. 10 годишния син на Бен Афлек. Син, син. А, че викам да не би нещо от миналото да ни разкажа. Родил се. Да, родил се. Свързвам се.